Здравейте на всички, в днешното видео ще изпълнявам мисия, защото съм 299 левел и ми остават, само един левел ми остава до 300 левел и реших да го запиша на видео. Днеска, за да изпълним, ще трябва да изпълним две мисии, защото ми остава 37. Малко безпокойно. Остават ми 37 000 XP и затова ще трябва да изпълня две мисии. Аз съм ги два квеста и аз съм ги избрал точно кои ще бъдат. Те ще бъдат ето това и Destroy Hiding Place. Значи падаме или ето тук, по-скоро ето тук ще падна, тъй като е по-близо. Или може би тук, защото вероятно няма да има толкова много хора. Много пинг дигам нещо, не знам защо. 50 пинг, ужас. Аз съм на Европа, ама дигам 50 пинг, нещо са направили с играта. Значи падаме тук. Защо съм очаквал, че ще има толкова хора тук? Те човекът за там сигурно. Не, просто тук идват още хора. Не ми кажа, че тук ще дойдат хора. Ще трябва да ги убим всяко време. Ти, дет, искаше да дойдеш тук да ми го вземеш, ще умреш. Точно така. Взем това оръжие. Мале, какво е хубаво на по-малко пинко да играх на 100 пинга. Така ми е по-хубаво и по-гладко ми върви играта. Тук има човек. Много съм крив, знаете ли? Аз съм изключително крив. Това презареждам, това презареждам, това презареждам. Така. То мисля, че наточи мъничко, не съм сигурен колко имах. Той не ни наби едно темишмай. Спайдърки, супер. Вече ако не знаете, има спайдърки от честовете, което е найс. Тук има ли нещо? Не знам. Взем пица. Ще издем малко. За 5 кръв сега да направим. Пак ще ни стигни. Сега чупим. Не мога да я чупа, супер. Тя просто ще остане във въздуха си от нея. И добре, нема и дреми. Аз им хил поне. Не знам. Сега, първото нещо е да денсим, което забравих да го направя, само да видим къде да го денсим. Денс... Точно някъде е тук. Това тук е тук. Аз ако не съм навръв в туалетната. Значи на бензиностанцията най-вероятно трябва да денся някъде там. И също имам да счупвам някакви криещи се места и неща, които можем да се крием. Може би това. Да, ето това. Имам 4 от 5. Сега направих 5 от 5. Вече имаме едно и ми остава супер малкото време. И сега трябва да денсим пред вендинг машина за 5 секунди. 1, 2, 3, 4, 5. А ето минахме и това и левелъпнахме. Сега дали да довърша играта, вече станах 300 левел. Супер, че е малко над това. Там виждам, аз ще довърша играта все пак, да има нещо, което да гледате. Да се сбием ли? Това, което се питам. Аз ще ида при него само така, го стрелям отдалече, не ще баш да се бия. Въпреки че имам не е толкова тази помпа, но мен ми харесва, защото е спамеща. Тук човек ли ма, чух нещо тук.
Става бой. Аз мога ли да целя през това? Не. Ужас. Няма патрони за МК. Добре, каквото можем. В момента съм в неудобно положение на този стол. Ема човек. Не помагам. Аз ако мога да го оцеля това долу, колко съм мъча. Чак сплашваме. Имаме венджинг машина още. Една. Да видим. Прилагаемка. Значи сега къде има палатка? Трябва ми единствено една палатка. Не знам си, не е тук естествено. Горе ще бъде. Естествено ще ми даде втори спайдърки. Няма се очудвам. Взимам ги. Поне не си ги максна. Хубаво ще да, ако от честовете да се правяха по-малки, защото така не е интересно. А от нея да са по 100, те да са примерно по 50, защото са от честове се пак. Хубаво ще е да го направят и да фикснете това глич, защото гледайте какво става, това е тъпо. Много тъпо и все още не го правят. Едва ли има съвпадение или какво там. Чай има съвпадение, какво? Че ли там ще ме бяга, живота? Някакъв дефолт тук ме бяга. Той и аз съм дефолт. Да не коментирам. Пак съм много пинг, ама не баща. Добре, тук се... Ама, той е много добър обаче. И че ли ще ми идваш, бе? Ма тук има 10 човека. И аз очаква да оцелея. Аре да щупиш една стена. О, то лънчна, мерси за лънча, братле. Аз отивам към зоната. Няма се занимавам с 5 човека тук. Имам си 2 кила. Супер си ми се тея 2 кила. Напълно добре ми са. Ужас. Не идвайте при мен, ако може. А то май... Да, и двамата идват. Значи един идва при мен, другия идва при него. Не ми харесва. Аз имам спайдърки и се чужда какво да правя, как да избягам. Маля, аз съм много зле. Не си гледам инвентара. И тук имаше човек, който сега ще ми се чупи спайдърките, по-скоро скъса. И не знам. И това видео снимам в петък, защото нямах какво да снимам. Е това е. Нямам какво да снимам и затова снимам сега. Не съм сигурен дали ще го видите на време. Вие ще се отговорите, защото аз в момента го снимам и вие в момента разбирате. Така, много сложно за обясняване, но е лесно за разбиране. Оф, и това беше малко. О, супер! Добре, аз съм макснат, имам една чук сплашка, няма да оставам да се хилвате. И все пак си една, аз си я използвам така си. Малко материал да вземем.
Колко? 30 евро. Все още няма хора. Дали ще направим виктори? Има човек. Зад мен се стрелят, пред мен има някакъв спайдермен. В момента не знам какво да правя, защото нямам много материал. Тук трябва да взема това. Хеви, няма кефи. Това винаги ги взимайте, защото дадат много мац. И тук ми идват хората, бегам и от тук бегам бате, защото... Казвам, че бегам, аз се занимавам с някакви дървета тук. Трябва материал просто, но... Разбирам се. Пред мен също има човек. Добре, бе, как не го целих? И бажената не му целих. И джимпът, брат, и джимпът не му целих. Аз ще се ядосам. Зоната идва... Как толкова бързо тя дойде? Как аз бях в зона? И в момента тя се премести и веднага тръгна. Бях в зона. И не беше в Sleep Sound, случайно. И тук не трябва да има човек, случайно. 23. Има шилд поне. Да знам, защото трябва да го стрелям отдалеч. Той излязъл. Бия се, пич, ало. Къде че е то? Ето го. Някъде тук е. Ау. От толкова далече да му видя толкова 20. То не е много хубаво да седи така. Ходи по къщите. Не. 31. Чупи гума. Той бяга от това. Защото му щупи гумата. Няма патрони за МК. Аз не искам да ги харча на жълто. Добре, аз ще го оставя, защото и зоната идва. Нямам патрони, няма го закачам. Само си взема да си скрадна нещо тук. Ау. Така, мерси. И аз така мислех, спайдърки нови са, не са, даже са по-гадни. Ужас. Също си е. Ма няма. Тук има човек, знам. Тук би трябвало да има човек. Би трябвало. Не се знае. Или тук трябва да има човек. Сега съм се върчал като пумпъл. Нека да проверим. Не, няма. Само да не ми е дитни. Добре, ще са фикснали да можем да строим до дървета, защото това беше един проблем. Пред мен са построили, просто така го видях, че се строи.
Съм сигурен, там се бият. Нямам патрони. Сега ако взема от някакъв... Ако скрадна някакви патрони, ще е хубаво. Какво? Уф, не ми трябва това. Да, това не ми трябва. Защото е пистолет. 7 човека. Трябва да взема някакъв снайпер. Определено трябва да взема някакъв снайпер. Представете сега да направим победа и 300 лева направихме. Само победа трябва да направим. Манца горе, долу имам. А пък патрони нямам. Ама за помпа ще ми стигнат, за SMG ще ми стигнат, хилове нямам. Чили ще ме нападаш, бе? Чили ще ме нападаш? Чили... Малека, взех. Аз като говоря не приказвам, бе хора. Аз като говоря не приказвам. Нямам патрони. Сега ако взема от някакъв... Ако скрадна някакви патрони, ще е хубаво. Тук какъв лут намерих направо. То идва и ми... Влиза ми с 300, ама аз го направих естествено. Аз съм просто най-добрия. Аз това го очаквах, честно казано. Презаредени всички оръжия. Хилове само, че не съм сигурен какво ще правим. С хиловете не съм сигурен какво ще правя. Имам патрони, ама това и това нямаш хилове. Дали аз взема нещо тук? Ще взема един снайпер. Щом нямам хилове, поне някакво друго оръжие. Аз тръгвам към зона. Мен ме сканираха, естествено по не знам по какъв начин ме сканираха. Имам коронка супер. Ако направя Виктори, ще е Виктори Краун. Така. Зареден съм. Зоната идва. Ти ли ще мъръшкаш, бе, тайничко, бе? Еми, ти мъръшка, ама аз не съм тука. Какво? Какво? Къв си, че, бе, маняк? Клика спамер! И ми ден си накрая. Къв си ти, бе, брат? Дай сега го репортнем, сега на видео ще го репортнем този хакер. Брат, хора, обяснете ми как тази игра в момента аз им бия 20 глава с това оръжие отдалече. Те ще ми бият 50 в тяло с това оръжие и ще го бият по-бързо. Буквално 4 удара. 4 удара. Аз не мога, И накрая ми ден си. Окей. Не можахме да направим Виктори. Трето място направихме. Ама поне дигнахме 300 левел. И да. Айде, ако искате още такива видеа, които дигам някакви по-такива левели и работи, се абонирайте с камбанка и чао! И до следващото видео, до другата събота.